Здравей, как си? Много и готино с това коса. Ами, американската музика е за теб нищо. Американската музика ли е? Така и също, направил си ти какво? Нямам. Също американска музика от Смайл, а така на английски Пеперуда. Така. Но защо на английски Butterfly, на български Пеперуда? А така, днеска това ще ти мириш така струма и струмва каквото и. Тази вечер английска музика. Нямам английска музика, защото е без мен ти си ти. I need you, Butterfly. Ти си чувстваш като американската музика за мен. Американската музика къде ли е така? Само 2010-та от Смайл. Ами където Пеперуда. Ами песента Пеперуда. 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 Ай-яй-яй, I need you, Butterfly. А така, дай пет. Hey, girls. Hey, go. Go! Ай-яй-яй, I need you, Butterfly. Песента, Smile. Къде ти? Smile. Дами и господа, представям ви отново 2010 година аплодисменти за Смайл! Такава американската музика е Smile Butterfly. И ти чувстваш добре.